За децата си той се чува, имената им говори с уважение, защото за тях стоят дела, а не празни обещания. Шефкът е човек с голямо сърце и силен характер. О, Яшко и Давид са неговата гордост и най-голямото му богатство. Шефкът живее за своите синове ден и нощ. Всяка негова крачка за тяхното бъдеще, труд, постоянство и много обич ги е отгледал, а днес ги гледа с гордост как вървят уверено напред. Яшко и Давид, двама братя, едно сърце, винаги рамо до рамо, каквото и да донесе животът. Хора с силен дух, шампиони по характер, шампиони по сърце, където минат уважение оставят след себе си. Приятели печелят и добрина раздават, с високо вдигнати глави вървят по своя път, без да забравят откъде са тръгнали. Шефкът се гордее с Яшко и Давид, защото вижда в тях своята сила и своя труд. За тях би минал през всяко изпитание, защото няма по-голяма обич от тази на един баща. Шефкът Яшко и Давид, фамилия с чест. шефкът Яшко и Давид, Име за уважение, името им се носи недалеч и се помни от хората. Нека здравето винаги бъде с тях, нека късмета да върви пред тях. Нека Яшко и Давид сбъдват мечтите си, а шефкът винаги да ги гледа